Специален поздрав за Аглая. Плочките мълчат, разделят се лайното и човека, и всеки тръгва сам по своя път. Човека по дела човешки, с другите подобни същества, лайното по тръбите тежки, надолу струите лайна. След час човека вече обладнява, забравил е за своето лайно. Лайното също го забравя и сякаш те не са били едно.